Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Започваме с актуалните данни за разпространение на COVID-19. 2760 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Това е 27,7% от направените 9946 теста. 162 души са в интензивни сектори. Излекуваните за последното денонощие са 216. Починалите са 36. Най-много новозаразени отново има в София. Над 1000 са последно установените случаи и в Пловдив, където са повече от 200. От полунощ влязоха в сила новите по-строги мерки за борба с коронавируса. Затварят се нощните заведения в страната. Гимназисти и студенти вече ще се обучават дистанционно. Освен това, до 30 души могат да присъстват на обществени мероприятия, семинари и изложения. Културните събития, кино, театър и концерти ще се провеждат при заетост до 30%. В търговски и обществени сгради на 3 квадратни метра площ вече ще може да има само един човек. В 10 часа започва брифинга на Националния оперативен щаб, който БНТ ще излъчи на живо. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще обсъждат тази вечер в неформална видеоконферентна среща общите мерки за справяне с пандемията от COVID-19. Акценти в разговорите ще бъдат тестовете, приложения за проследяване на контакти и ваксините. Премиерът Бойко Борисов също ще участва в виртуалната среща. Европейската комисия съобщи вчера, че отпуска допълнително 100 милиона евро за осигуряването на бързи тестове за антигени. Така ще се увеличи капацитетът на тестване във всички държави членки. Очаква се европейските лидери да обсъдят и взаимното признаване на тестовете в рамките на целия Европейски съюз, както и развитието на мобилни приложения за проследяване и предупреждение. Брюксел очаква от държавите да разработят и критерии за ваксиниране, които ще се прилагат след като бъде създадена ваксината срещу COVID-19. По-малко от седмица преди изборния ден в Съединените щати, претендентите за Белия дом продължават предизборните си прояви в ключови щати. Доналд Тръмп беше в Аризона, където отново предупреди, че ако Джо Байден ще бъде избран за президент, ще отмени всички празници, включително Деня на благодарността, Коледа и 4 юли. На митинга в Финикс се появи британският политик Найджел Фарадж. Той беше обявен като един от най-влиятелните мъже в Европа. В отговор, бившият лидер на Брекзит партията каза, че е срамежлив. Според запознати, Тръмп планира да посети 10 щата през последната седмица от кампанията и да участва в 11 митинга 48 часа преди 3 ноември. Кандидатът на демократите Джо Байден и съпругата му Джил гласуваха предварително в щата Делауер. Така двамата се присъединиха към повече от 75 милиона американци, участвали в ранното гласуване. Байден междувременно се появи изненадващо в виртуално събитие с водещ Опра Уинфри. Той има за цел да насърчи чернокожите жени да гласуват. У нас спокойно премина поредната вечер от протестите срещу управлението на страната в София. На площад Независимост за 112 път се проведе протестът, организиран от отровното трио. От трибуната беше коментирано състоянието на здравната система на фона на пандемията. Според протестиращите, от март до сега не са предприети адекватни мерки, които да пресекат настоящето претоварване на болниците. Около 18.30 група демонстранти блокира Орлов мост за няколко часа с искане за оставка на правителството. Преди това от Правосъдие за всеки излязоха пред Съдебната палата с искане за оставката на главния прокурор Иван Гешев. Отново бяха коментирани теми, свързани с корупцията и върховенството на закона. Протестиращите настояват за сериозни реформи в прокуратурата. Дали медиите да бъдат преследвани, дали журналистите да... Така изглеждаха първите за деня новини по света и у нас. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Разбира се, споделяме важното и в страницата на По света и у нас във Фейсбук. С хубаво, поне топло време започна днешния ден, но и с дъжд. Какво предстои, ще ни каже сега Павлета Терзийска. Добро утро!
Да, добро утро. Наистина, през днешния ден преваляванията ще бъдат основната тема в прогнозата за времето. По-интензивни ще са в югоизточните райони, но подробностите вижте сега в прогнозата.